Пошлите жени са оценени, а добрите ще си умрат сами. Защо животът е несправедлив? Жени, които са нагласени на външен вид, обличат се провокативно и разсъждават, и се държат глупаво, имат купища предложения за връзка, а аз? Сигурна съм, че има и други момичета в тази ситуация, която работя, уча, върша домакинска работа, не вися нон-стоп в социалните мрежи, не се обличам и държа провокативно, имам християнски ценности, почти нямам кандидати, че дори и ме обиждат и ми се присмиват на улицата понякога, само защото не нося грим и не приличам на по-арни актриса. Ще кажете, че мъжете, харесващи този тип жени, са нискокачествените, но не, дори и успешните, интелигентни и добри мъже харесват такива. Не поставям всички мъже под общ знаменател, но да кажем 90% от мъжете. В такъв случай явно трябва да забравя за съпруг, очевидно няма да се случи. Но просто е нечестно да бъдеш добър и морален, както трябва да бъде, и животът вместо да ти даде нещата, които заслужаваш, да ти прави мръсно, а на ужасни хора да дава тези хубави неща, това е развратен свят. Пошлото се цени и уважава.